от безспорно най-добрите вратари в българския футбол. Тодоров. Отново Николай Тодоров. Дълго подаване към Наско Сираков. Дали ще се пребори с Янчев? Успя като че ли да го надиграе и отново великолепен на Ненов. Топката обаче не изляза в фаул. Сега Боремиров има сигнал на съдията. Димо Момиров ще бъде изпълнен ъглов удар в ляво от Ненов. Очевидно при двубоя на Наско Сираков с Янчев топката е излязла зад аут линията. Това е първия ъглов удар в тази среща. Станимир Стоилов, щатния изпълнител на корнерите в състава на Левски. Стоилов. Висока топка е Янков и от главата на Златко Янков Петър Михтарски показа, че може да играе добре и в защита. Този път корнера ще бъде в дясно на Ненов. Николай Тодоров ще изпълни. Полувисока топка, след която атаката на Левски временно бе спряна. Сега Тодоров е извършил нарушение. Вече 18 минути от началото на срещата. 1 на 0 за Левски с гола на Илиян Илиев продължава да бъде резултата. Общо зато може да се каже, че в тези първи минути сините имат известно надмощие и играят с по-голямо самочувствие. Разбира се, това се обославя и от временното класиране на двата отбора. Левски след петия кръг е на първо място с пълен сбор от 15 точки. ЦСКА е на девето място с 6 точки, постигнати от 2 победи. Янков. Грешка на Янков, но Куилов не успя да спре топката. Илиян Илиев. Много добре, технично набира скорост. И подаване към Сираков. Боремиров е в центъра. Успя да надиграе Наско Сираков в своя пряк пазач. Сега да видим Боремиров и Станимир Стоилов с не особено удобния за него десен крак. Изпраща топката в аут. Войнов, едно от новите попълнения в червения тим от началото на този сезон. Бивш футболист на Пирин Благоевград. Куилов, Янков срещу него. Загуби Куилов, сега Боремиров. Илиян Илиев. Нарушение срещу Илиев извършил Видов. Това ще бъде непряк свободен удар в полза на Левски. Кремелиев отново се е промъкнал в зоната на дясното крило. Полувисока топка, която обаче не може да затрудни Ненов. Янчев. Добре с едно докосване. Атанас Киров потърси Павлов. Стойчо Стоилов. Комбинира с другия силно русокос футболист в състава на ЦСКА. Поредна грешка на Сашо Марков, удар на Михтарски и това е 1-1. Много, много интересно започва този матч. Минутата е 20-та. Размина му се на Александър Марков при неговия първи пропуск, но този път Михтарски бе безпощаден.
Ето за това стана дума преди малко. Петър Мифтарски, футболист, който рядко прощава от такива положения. И така минутата е 20-та. Сега ще видим още веднъж повторението на този изравнителен гол. Петър Мифтарски и един на един. Сега вече има всички предпоставки за много интересен матч. Показаха армейците, че в никакъв случай не могат да бъдат подценявани. А и заслужаваха този гол с оглед на това, че изпуснаха преди това и едно чисто положение. Куйлов към Мифтарски. Чудесна техника срещу Боримиров. Видов. Стойчо Стоилов. Мифтарски отново. Този път сгреши Янков. Към Тодоров. Условия за контратака на Левски. Боримиров. Добре преодоля Стоилов. Тодоров. Загуби елементарно топката. Сега е Янчев. Гинчев. Боримиров. Гинчев се е включил напред, но не мина подаването на Боримиров. Станимир Стоилов. Чудесен пробив на Стоилов. И удар в аут. След обаче рикошет от крака на червен бранител. Това бе Росен Кирилов, който може да се каже, че спаси вратата на Ненов от почти сигурен гол. Ето го и Цветан Йончев. Станимир Стоилов изпълнява. Ненов изпусна за миг топката. Тодоров не можа да увладе и атаката на Левски е ликвидирана. Янков към Боримиров. Станимир Стоилов. Хитро подаване към Наско Сираков. Да видим какво ще направи централния нападател на Левски. Димо Момиров посочва бялата точка пред вратата на Ненов. Надявам се, че ще видим още веднъж повторението. Имаше съприкосновение с Сираков, на бранител на ЦСКА. И предвид на това, че футболистите на ЦСКА не протестират, смея да твърдя, че дуспа наистина има. Ето го този момент. Да, безспорно, безспорно. Дуспата е точно отсъдена от Момиров. И сега един психологически двубой. В рамката на вратата ще бъде Румен Ненов. Предполагам, че капитана на Левски Наско Сираков ще застане за топката. Минутата е 24-та. Сираков. И 2 на 1 за Левски. Безпощаден да е голмайстора на сините. Мнозина от вас може би си спомнят, в миналия кръг Наско Сираков пропусна от бялата точка в матч срещу Ботев Пловдив. Но както заяви самият той след матча, трудно му е да се концентрира, когато отборът му води с 3 на 0. Ето, че показа, че когато положението е доста сериозно, както е досега в матча с ЦСКА, той умее да реализира още веднъж повторението. Не улучи Румен Ненов и 2 на 1 за Левски. Това става в 24-та минута на матча. Без никакво съмнение, мисля, уважаеми зрители, че трябва да сме напълно доволни от продукцията на големите грандове в нашия футбол. Това, че са наистина такива, те го доказват тази вечер на националния стадион Васил Левски. 3 гола за 25 минути. Още куп интересни положения пред двете врати.
Сега ЦСКА атакува, Михтарски. Възможност за Киров от дясно, центриране. Стойчо Стоилов опита хубав удар от движение. Не сполучи, но контрата на ЦСКА определено бе добра. Боримиров към Тодоров. Виторио Павлов с топката в централната зона на терена към Мачев. Цанко Цветанов е извършил нарушение срещу Атанас Киров. И колкото и да обяснява на съдията Момиров, едва ли арбитъра, който до този момент ръководи точно срещата, ще промени своето решение. Сега центриране. Марков изчиства с глава. Янков отнема на Коилов. Сираков отново търси позиция напред. Получава топката Росен Кирилов, както винаги срещу него. Влиза Сираков в наказателното поле. Опита да намери Илиян Илиев, но Кирилов бе с добра намеса. Дълго подаване на Павлов. Марков с глава към Гинчев. Цветанов предпочете да играе на сигурно. Янчев. Опит за двойно подаване между Стойчо Стоилов и Михтарски, което не сполучи. Боримиров и тъч за Левски от крака на Стоилов. С доста големи усилия футболистите на Левски достигнаха до аут. Прави впечатление, че футболистите в червен екип се опитват да пресират сините и в средата на терена, а даже и бранителите, когато те изнасят топката. Това е доста интересен ход на треньора Цветан Йончев. Янков към Боримиров. Илиян Илиев сега е с топката. И отново ъглов удар за Левски. Корнерите са вече 4 на 0 за сините. Станимир Стоилов се запътва към топката. Ето го и Румен Ненов. Стоилов. Високо центриране. Ненов сигурен лови. Кремелиев, подаване към Стоилов, което той обаче все пак достигна в крайна сметка. Тъч за Левски. Илиян Илиев. Топка за Тодоров, назад към Боримиров. Центриране Янков с глава, без никакви проблеми за Ненов. Там обаче контузия получи футболист на ЦСКА. Ако не се лъжа, това е Росен Кирилов. Момиров дава знак на екипа. Зарко Мачев е на тревата, простете. Колегата Жорж Кунчев, който води статистиката на мача до мен, току-що ми показа, че до този момент отбора на ЦСКА е извършил 10 нарушения. Сините са с 7. 17 нарушения за 30 минути игра. Не са малко, но пък наистина и градуса на срещата е доста висок. Временно армейците ще трябва да играят с 10 души, докато на Зарко Мачев бъде оказана лекарска помощ. Павлов. Топка за Коилов, който е сменил своята позиция. Отишъл е в дясно. Янков срещу него. И сега нарушение на Златко Янков, което може да му коства и жълт картон. Точно така. Трети жълт картон за футболистите на Левски. Този път Златко Янков.
след като Боримиров и Илиян Илиев получиха това предупреждение в началото на срещата. Атанас Киров, Михтарски, Стойчо Стоилов, тримата са сред купа отбранители на Левски в наказателното поле. Павлов изпълнява полувисоко, Цветанов. Боримиров силно напред, където Сираков ще трябва да се бори с Росен Кирилов. Нарушение е извършил капитана на Левски. Киров. Павлов тича отдясно и получи топката. Срещу него е Цветанов. Центриране. Високо скочи Стойчо Стоилов. Марков от крака. От крака просто на Михтарски успя да отнеме топката. Илиян Илиев. Тодоров. Добре задържа топката Николай Тодоров, но не сполучи паса му към Боримиров. Крем Илиев. Загуби по елементарен начин, но успя все пак да отнеме кълбата от Куилов. Тодоров. Комбинира с Сираков. Николай Тодоров влиза на скорост. Удар с левия крак. Високо над вратата на Ненов.